Така, здравейте в подкаст, посветен на проекта DigiCrashes, което колеги, приятели, студенти със студенти сме се обединили около една цел да повишим качеството на знанието, образованието и разбира се с възможност за повече съвместни проекти с колеги от колежи, университети, предимно от Западните Балкани, но не само България, Гърция, Северна Македония, Германия, Португалия. Работим да създаваме съвместно съдържание и да предаваме ценни знания и практики, предимно за младите ни колеги, но и не само. Казвам се Димитър Трендафилов и съм преподавател в Департамент икономика на Нов български университет, един от партньорите. Имам честта да ръководя проекта от наша страна, но и удоволствието, разбира се, да набавям съдържание, интересно и практики в нашия университет, който има дългогодишна история в творческите и културните индустрии, мастер-класове, имаме собствен радиотелевизионен център, много дълга история също така в модата, разбира се в различните видове пластични изкуства и не на последно място театър. И взимайки дума от това, много се радвам, че моя колежка и приятелка Християна Стоименова се съгласи да гостува днес. Освен, че в близкото минало беше активен студент на университета, към момента тя е действаща актриса, има проекти с деца образователни и повода, заради който сме създали този подкаст, е един нейн проект, който е още в движение, развива се, но е много добра илюстрация как интердисциплинарен подход, предприемаческото мислене и мотивация и творчеството биха могли да се съберат в едно. Надявам се, че не съм изпуснал нещо. Благодаря ти, че дойде. Ако в бизнеса визитката ти нещо не съм казал, сега е момента да добавиш. Благодаря за поканата на теб и на зрителите на подкаста на DigiCrashes. Надявам се, че ще успеем да бъдем полезни както на резултатите на проекта, така и на аудиторията ни. Аз се казвам Християна Стоименова, действаща актриса съм, но смятам, че освен креативните индустрии, които ни владеят и някакси подхода ни в арт сферата, трябва да се насочим и към бизнес частта. И затова завърших в НДУ преди доста години магистратура по бизнес и сега съм кандидат-докторант в Департамента по администрация и управление. Смятам, че за да развиваме модерните креативни индустрии, трябва да ги направим работещ бизнес модел. Това го казвам с доста голяма сигурност в думите си и много акцентирам на това, че маркетирането на не само на нашите бизнес идеи, не било то апове или спектакли, филми, конкретно за нашите индустрии, изложби, експонати, галерии, пътуващи по целия свят. Това е един своеобразен микробизнес, който трябва да се разраства в голяма платформа. Това беше и модела и мотивацията ми преди 5 години вече ще станат. Да се замисля какъв принос за културата и културното наследство бих могла да имам. И така в една COVID вълна се роди идеята за културна платформа. Първоначално тя стартира като платформа за продуциране и развитие на късометражни филми, основани на стихове на съвременни автори, тъй като те не бяха толкова популярни. Исках да популяризирам и българската литература и култура в писмена част на съвременното ни общество, така че да създам платформа за създаване на късометражни филми, основани на поетични стихове на млади автори, така да популяризирам и младите творци, и младите автори, и младите кинаджи, и младите артисти. Впоследствие обаче, след като преминах обучение в Бизнес академията за жени предприемачи на Американското посолство в партньорството на Българския университет, разбрах си грешките, разбрах си пропуските и разбрах, че трябва да е по-голям мащабен проект, който да бъде добре монетизиран. И така от идея само за развитие на дигитализиране на платформа за дигитална поезия, така да кажем, в къс вариант се създаде идеята за Digital Art Culture, която да е платформа за свързване, развитие, продуциране
и образоване на млади таланти и в аудиовизуалната сфера изобщо. Не само кинаджи, не само актьори, не само графични дизайнери, не само монтажисти, не само сценаристи, не само оператори, ами всички, които са замесени в един аудиовизуален продукт, защото всички сме свикнали да гледаме филми, театри, всички сме гледали реклами, играем игри или повечето играете игри, но зад създаването на един такъв продукт стои един огромен арсенал от хора. И тези хора трябва да намерят своя пазар, особено на Балканите. Много се радвам, че още един аргумент да приема поканата ти е, че моята платформа е насочена в момента изцяло към талантите на Балканите. Тя съчетава в себе си развитието на един своеобразен LinkedIn, ArtHub, съчетан с функциите на MDB Pro, т.е. платформа за намиране на работа, плюс платформа за свързване на екипи, които да развиват своите проекти вътре в нея, плюс това, което е най-важното, когато учите бизнес, как да монетизирате. И сега новото въведение, което се роди по време на обучението ми в нов курс, част от който съм в момента, конкурса за младежки стартъп в България, благодарение на моята научна ръководителка на дизертацията, доцент Юлиана Василева, беше, че трябва да измисля и още един начин, по който да може това нещо да се финансира, за да може да се издържа, защото не са нужни само subscription плановете в бизнес модела, ами трябва и други регулярни парични потоци. И всъщност там научих в поредното ми обучение, че трябва да го превърна в една дигитална академия. Тоест всичките знания и умения и контакти, които съм направила, да ги направя като един своеобразен пакет от курсове, в който потребителите на платформата да могат да ги заплащат. Конкретни, специализирани, не само свързани с потребителите на кадри, ами с тези, които реално реализират един аудиовизуален продукт. Говорим за обучения за позициите в киното, за позициите в театър, за позициите при изграждането на един културен продукт, не било то изложба, визуална или филм или спектакъл. Това какъв е пътя на един актьор и всъщност как да се маркетираме в нашите среди. Това е нещо, което много липсва като образователен клъстър и смятам, че едни такива обучения, така и така в 21 век обученията вървят и всъщност много трябва да се развиваме, биха били трети начин да се развива платформата и от към монетизация. Иначе идеята е проста. Регистрираш се, сега програмистите правят това. Надявам се да спечелим още един рунд на финансиране и да я пуснем, надявам се, до средата на годината вече както трябва да бъде. Сега функционира на алфа вариант. Се надявам, че като я пуснем, ще могат да се регистрират, да се набере една каталогизация, да имаш опцията да си създадеш екип, с който да работиш, да си предложиш продукта и да го развиваш. Естествено, това ще струва пари. Така и така плащаме за всякакви платформи, абонаменти, не само за филми, ами за използване на книги, слушане на сериали, бизнес и какво ли още не. Подписваме се електронно. Всичко това струва някакъв вид ресурс, така че ще се постараем и цените в платформата да са нормални за потребителите. Естествено ще има и free trial модел, естествено ще има и безплатно съдържание. То в момента е налично и първа ще качваме още съдържание, разделено по категории. Като едната категория, ти спомена, че работя с деца, едната категория е изцяло социално ангажирана. Тя е точно първата, защото тя ми беше първата идея за платформата и нея оставих само социално ангажирана. Тя се казва Digital Poetry. Там са сложени всичките досега заснети късометражни филмчета, основани на стихове на съвременни поети. Тях сме ги използвали за работа с деца с увреждания, с увреден слух или с зрение, така че те да могат да възприемат по-лесно учебния материал. Имаме планове да ги развием и до VR лаборатории, с които те отново да работим с деца из цялата страна по училищата, така че да могат да възприемат новия учебен материал и новите съвременни също стихове, така че предстои ни турне с спектакъл, в който играят на мъртвешки танц, така че той също ще бъде турнето и резултатите от него също ще бъдат качени в платформата. Отново сме с ученици между 16 и 18 години, за да си говорим за правим workshop с тях, да си говорим за насилието, да си говорим за съвременни тематики, да си говорим за зависимост, да си говорим за токсичните взаимоотношения, за какво ни вълнува в момента в 21 век, защото всяко едно поколение се
променя. Така че реално искаме да направим потребители от 16 до 106 години. Колкото и високопарно да звучи, реално всеки да може да намери конкретно подредено съдържание и така типологизирано, ако мога да съм още по-точна, защото интернет ни залива, има различни аудиовизуални платформи, в които можем да видим абсолютно всичко. Новия потребител е потребител на бързата култура и трябва да бъдем бързо адекватни, за да го маркетираме добре. Защото в крайна сметка всичко е маркетинг. Ти си маркетинг специалист. Така че освен продажби и комуникации, е важно и какъв продукт ще поднесем на аудиториите си и да си подберем хубаво аудиториите по възрастов да е адекватен и така, сегмент. И пол, и интерес, и въобще развитие, да му видим психологията на потребителя. Всъщност, докато изследвах как да създам платформата и да развия, после да го обединя това в бъдещето ми реално написано изследване за дисертацията ми, беше за мен много интересно и предизвикателство, и проблематика да намеря точния си потребител. Да го разделя, да съм адекватна и за ученици, и за по-малки деца, с това какво ще дигитализираме, какво дигитално съдържание ще им подберем, колко да е дълго, колко са готови да платят. Направих сигурно 3 проучвания, не само за Академията за предприемачи, после за докторската дисертация, после тъй като имах честа научната ми ръководителка да ме води в различни проекти, в които да мога да кандидатствам за финансиране на платформата, и там имаше всеки един проект и за хърватския Digital Hub, Innovation Hub, и за Grenoble, когато ходихме с нея на проект през декември 2023, имаше специфични изисквания за това как да си представиш платформата, какъв проблем решава, кой ти е таргета, колко ще ти носи като приходи и разходи, колко ще трябва да се инвестираш, кога ще се възвърнат инвестиции. Във всеки един проект имаше конкретни специфични изисквания, които аз трябваше да покрия. Така че за мен трябваше да е структурирано, какво точно ще ресърчвам, докъде ще стигна. И така през годините беше много интересно да проверя нагласите, как всеки един момент и трендовете се сменят, а пък аз трябва да съм адекватна спрямо от тях. И всъщност това беше най-голямото хем интерес, хем проблематика, защото новите поколения, те се променят с скоростта на светлината, буквално. И от друга страна пък всяка година излизат нови и нови студенти, които завършват в аудиовизуалната сфера. Аз това забравих да кажа, че всъщност те държат да са ми най-големите потребители, защото те си търсят работа. И всяка година излизат между 500 и 1000 души, които пазарът ни е малък и които си търсят реализация. Да, нямам нищо против всеки да намира работа, нали, да е почасова, да е с гъвкаво работно време, за да може да ходи на снимки, да знае какъв е процесът, нали, на терен. Това са 12 часа къртовски труд. Особено когато си в дълга продукция, всеки ден имаш един ден в седмицата почивка, може да нямаш такъв. И това е един орган, който те капсулира, изолира и всъщност, за да се потопиш в него, трябва да стигнеш до него. Пазарът ни е малък, за трети път го казвам, и продукции не винаги си взимат трейните, не винаги някой решава, както аз съм имала шанс да ми подадат ръка и да бъда на терен, да работя в продукции, първо в България, после в чужбина и след това да бъда и пред камера, нали, за да осъзная процесите. Не винаги имаш този шанс и искам максимално хора да могат да достигнат до това нещо. Работя с наши студенти, наши алумни от университета, работя с други хора от други академии. Имаме и международни участия и продължавам да твърдя, че международните колаборации са най-важното, защото контакта и нетворкинга, когато ходя по маркети или когато ходя по проекти, или когато ходя да презентирам платформата в Италия, в Германия, или в някои от онлайн събитията на ресърч програмите, в които съм част, винаги търся тези колаборации, за да може всъщност да си сверяваме часовник. Много е важно да работим с адекватна информация, която да видим как и колегите, какъв опит имат, да обменим някакви знания, умения и да продължим нататък и да правим общи проекти, защото светът е голям, място има за всички. И всъщност в това е смисъла. В партньорските отношения и в
развитието ни по вертикала, а именно това става само с нетворкинг и с намиране на самишленици. Това ми е надявам се да стане в един утопичен вариант. Абсолютно всички университети, не само и в твоя проект по-нататък, и с които се свързвам, да могат да набавят потребителни кадри, така че нашите деца да излезат навън и да имат реален достъп и досег до пазара. Реалния пазар. Поне на европейско ниво. Първо на балканско, после на европейско сега. Не лети във въздуха. Нали, колегите от Щатите, от Германия вече са го направили. Нали, това са работещи модели, които работят повече от 35 години. Така че след като работят, е хубаво да ги пренесем и тук. Това беше един от въпросите ми всъщност и откъде взе идеята или поне се вдъхнови, защото като всеки предприемачески проект според това, че това е нещо ново. Даже един от великите предприемачи в Щатите, който един от така доените в правене на курсове за обучение, защото спомена и академията, в която бях аз част, там имаше доста арт проекти, между другото, не само отглеждане на животни на село и подобни. Но той казва, че всъщност предприемачите създават пазара и продукта, особено сега в тази динамика, определено се развива. Ти самата не мога да бъдеш 100% сигурна коя група потребители, защото те винаги са различни и как точно ще потребява. Освен това става просто за съдържание, което все трябва да е ново и все трябва да е атрактивно и изисква много работа, много участници. И изобщо проекта изглежда само много прост, но е по-сложен. Иначе да обобщим за хората, които ще гледат този епизод и по-натам във времето и са от арт-средители, хора, които са дълбоко креативни, но бизнес е непознат или мръсната дори дума, че всъщност да не се притесняват да обръщат внимание на този аспект, тъй като на практика те работят с продукти, които би трябвало добре да бъдат продавани. Доста предприемачи във всяка област се оплакват, че липсата на знания в маркетинг и селс всъщност стопират развитието и са липси в част от обучението. Другото интересно е, че това, което правиш, е свързано и с образование, с възпитание, с колаборации, отворено е, което всъщност трябва да бъде всяка една платформа в 21 век. Поне аз видях и през този проект много интересни съвместни продукции, събития и така нататък в различните части на Балканите. Надявам се това да продължи, още повече, че някои от държавите чакат и интеграция пълна в Европейския съюз. Съвсем в икономически план бих казал, че за съжаление зелената сделка малко беше позабравена сега, но смятам, че креативните индустрии, хората излизащи от креативни програми като обучение, биха дали много за тази част от развитието на света. Не става въпрос само за изкуство, което е нещо, което ни забавлява, разтърсва и така нататък, че креативният начин на мислене има много така проявления. Ти отговори почти на един въпрос, къде търсиш подкрепа. Говорим и финансова, и като съвети, като нали, хора, които имат някакъв опит, които също могат да инжектират добри практики и така да стимулират този проект. Така, аз имам 2 спечелени финансирания. Едното е в следствие на проведена резидентска програма по арт стартъп, т.е. за стартираща арт компания. Това беше през отново 2023 година и края на 2022. Бях в академията на резидентската програма в Национален студентски дом, подкрепена от фондация Лъчезар Цорков. И там по програма Култура всъщност спечелих финансиране. Бях един от 5 проекта, за стартъпи, които спечелиха финансиране след провеждане на тази обучителна програма. Това е най-важното. Да имаш ментор, да имаш обучение как да създадеш бизнес, как да създадеш бизнес план, нали, какви са му елементите, как после да го маркетираш, как да го реализираш, как да създадеш прототип. Първият ми прототип всъщност реално представен беше в края на тази програма и после го представих в един проект в Греноволския университет година по-късно, когато бях с моята научна ръководителка, която казах вече доцент Василева, която всъщност ме заведе в инкубатора на Греноволския университет. Те имат такъв хъб създаден, в който алумни вече завършили, помагат след питчинг и след минало обучение нови проекти, нови идеи. Чудесно. Като менторство, което върви през поколение. И имах шанса просто в този Pitch Day да оцелим
Ние бяхме там във връзка с друг проект, пак научно-изследователен, пак прототипиране, но тогава имах шанса да участвам в една дискусия и след това ме помолиха да пична идеята си и разказах всъщност за проекта. И всъщност намерих първите ми два международни така, не са партньори, но са сътрудници, така да го кажем, с които да създаваме дигитално съдържание от този хъб. Затова казвам, че нетворкинга и това да можеш да пичваш, това новото, нали, как да си презентирам идеята, как да я съм убедителен и атрактивен за инвеститорите, всъщност е най-важното вече, за да може, когато ти е озряла в главата достатъчно добре идеята, да можеш да направиш реалност. Защото инвеститорите търсят това, което за тях е най-важно, под чертата, каква им е печалбата. Имаш ли си такава асансьорна презентация? Имам си 30-секунден elevator pitch, имам и едноминутен pitch, имам и 3-минутен. Зависи от ситуацията, така да? Зависи от 30, точно така. И според условията винаги трябва да ходим подготвени. Много е важно. Трябва да се подготвяме. Както за това интервю аз съм се подготвила, както за утрешната ми презентация ще съм се подготвила, както за края на конкурса на 7 април също съм се подготвила. И това е един личен ресърч и лична хигиена, ако щеш, за да знаеш кой стои срещу теб. Когато отидеш да кандидатстваш в университет, когато отидеш да кандидатстваш на работа, трябва да знаеш кой се седи отсреща и какво поне да очакваш. И после чувството на импровизация, за да върви хубаво разговор. Което ти помага актьорската кариера. Тук актьорското и менторството ми... Менторството от професор Манева, защото аз съм завършила при професор Цветана Манева още преди 8 години. Всъщност и уроците, които съм научила от нея, са точните. И тук смея да твърдя, че тя и първият ми учител Димитър Ленов са изиграли най-голяма роля за моето формиране. Това да сме мултидисциплинарни. Не да разбираме от всичко, но да се интересуваме, да сме любопитни, така че да може да отсем точната информация, да я обвием в правилната опаковка, така че да може да продадем. И после идват моите бизнес ментори, които вече казах, и от академиите, и от университета, разбира се. Всъщност, някои от моите преподаватели в магистърската ми програма всъщност са ми помогнали, за да доразвия бизнес плана си, за да доразвия, да ми кажат, че тук всъщност примерно трябва да има някаква възвръщаемост, да го направя като преначално HR платформа. После други казаха, че трябва да е обучителна платформа, за да може да имам адекватен, нали, паричен поток. И това са хора, които съм допитала, защото знам, че разбират повече от икономика, от маркетинг. С теб сме си говорили, нали, какво още мога да променям. Така че да достигнем до златната среда и break-even point, надявам се. Сега остава всичкото това нещо да го проверим и моето докторанско изследване, последната му стъпка е точно това да го пуснем сред 200 потребители и да видим ще стане ли, няма ли да стане, адекватно ли е, атрактивно ли е, интуитивно ли е, работи ли. Така че предстои това да видим. Надявам се до средата на тази година. Другата страна на нещата, сега говорихме за помощи, как се случват нещата и всеки някакси да се вдъхнови. Да, другото ми финансиране от фонд култура. Нещо много важно по културно предприемачество. Преди пак 3-4 години беше. Така че съм изключително благодарна на тези две организации, на тези две институции. Това беше всъщност отправната точка и всъщност началото за това да знам, че ще стартирам. Естествено, нямаше да се справя без това, че започнах да работя и от заплатата ми да спестявам за да правим филмчета. Баща ми помогна в началото. Няма какво да се крием. Краудсорсинг, нали? Краудсорсинг, краудфандинг, всичките неща, но в началото тръгваш сам и да видиш къде ще стигнеш, но за да си истински предприемач, трябва да спечелиш финансиране. Надявам се, че сега за втори раунд ще успея да спечеля от друг източник. Добре, има и безвъзмездни програми. Много е важно, четете. Има безвъзмездни грантове, които е хубаво, като станете големи, да си регистрирате фирма, да си имате юридическо лице и да пишете проекти. Грамотно. Да, това забравихме да кажа. Кажи сега, какви са пречките? Пречките. Другата, така, тъмната страна. Тъмната страна е много трудно да обясниш как всъщност твой софтуерен продукт, който ще помага на киното, на театъра, на изкуствата, на креативните индустрии, може да се монетизира. Аз мисля, че някой пъти го казах. Кой не го разбира? Инвеститорите или колеги от бранша? Не, колеги от бранша не. Колегите от бранша нямат бизнес образование. Точно това се опитвам да кажа, че трябва да се научим да разбираме и от това нещо. Инвеститорите много трудно ги убедиш, че твоя продукт ще има възвръщаемост. Повечето инвеститори искат компании unicorns. И е нормално, т.е. компании еднорози, които да инвестират 10 и една да ги направи
милиардери. Нали, нормално, всеки си гледа под чертата. Всеки гледа от своята перспектива. Затова трябва да си много атрактивен. И тук идват колаборациите или кофаундърите. Нали, да намериш добър бизнес ангел или кофаундър, който да инвестира в платформата ти и да вземе дялове от това, след като евентуално я продадете или не. Сега, аз не съм сигурна доколко съм готова да си продам платформата, но може би всяко добро дете бива отглеждано и пускано на свобода. Със сигурност, ако нещата се опрат до там, може да се наложи до там да се стигне. За сега ще държим на това да запазим хубаво финансиране. Не се оплакваш, но може би някой ден ще бъде така. Не се оплаквам, просто знам колко много енергия, връзки, контакти, цялото ми творчество, всичките ми идеи през всичките тия 20 години, от които съм в арт-индустрията изобщо. Защото аз почнах много малка и да снимам, и да играя, и да съм пред продукта и след това зад камера, за да видя как се случва един продукт. И сме да кажа, че имам доста стабилно ноу-хау. И това нещо всъщност е плод на всичките ми усилия. Ако то се провали, то ще съм се провалила аз. Но никога не трябва да ни е страх от провала. Това е другото нещо, което се научих по време на всичките ми обучения. Личните ти страхове, докъде могат да се преплетат с бизнес моделирането. Втора пречка. Третата пречка е да си намериш точния екип. Докато намериш точния екип, с който ги правиш, защото всеки генерира адекватна информация, когато е човека, с който мислите еднакво в еднаква бизнес посока. И тук всичките хора, с които работя от платформата, и графичният дизайнер Божидара Кръстанова, и един от главните програмисти Руслан Маникатов, и неговата асистентка Ирина, искам да ги поздравя, за дето издържат мен, и естествено Теди Василева, първата ни монтажистка, с която всъщност започваме да правим първите филмчета, и екипите, които после се насъбраха покрай всяко едно филмче, защото всеки един филм не е правен само от един екип, а от набор от екипи. И защо хората, които ми дариха и безвъзмездно в началото, стиховете си, поезията си, няма да ги изреждам, защото ще пропусна някой, но те се знаят. Нали, всъщност този човешки ресурс, докато го събера, това беше третото и най-голямо предизвикателство. Ти убеждаваш тях по-лесно със сигурност, отколкото външен човек с по-бизнес мислене. Да, може би, но всеки би си пазил своето. Нали? Ти нещо си създал, искаш това нещо да намери точния човек и точната поле за изява. Така че арт хората пък знаеш, че са доста докачливи, имат и его. Нали? То е two parts. Баланса между креативната индустрия и това как да я направиш бизнес, печелищ модел, е ключът към успеха в нашите взаимоотношения. Ти участвай в нашото, то е един предварително изследване, което правихме всички партньори по държави, и там засегнахме малко и каква е, така, може би на заден план, но и не чак толкова ролята на държавата в подкрепа на тези индустрии, които между другото почти няма място в света, в който да не расте. Освен, че става международно, т.е. много връзки се правят, много продукции заедно, между отделни държави, цели континенти. Разбира се, че има и колаборация между отделните изкуства, но чисто икономически е с крачки нарастващо дела на точно на тези индустрии. Нашата държава беше малко в колапс едно известно време, поне така институционално, но какви цели би трябвало да си постави от твоята гледна точка и на човек от арт-средите, и на човек, който се опитва да развива някакъв проект, който е повече в бизнеса, не свързан с растежа на тази индустрия, за да наистина направи нещо добро за тази среда и да подкрепи този растеж, включително и в България. Ние се гордеем с Бояна, гордеем се с големите концерти и места, на които се случват и така нататък, но какво може би неглижира държавата, или пък някакси не насочва усилията си точно в тая посока? Нека разберем първо кои са основните приоритети на държавата. Ако лостовете са здраве, образование и култура, тя ще инвестира още повече, ще отделя бюджет и ще го направи маркетиран бюджет, за да може да си възвърне приходите, защото държавата е един своеобразен инвеститор и продуцент на тези креативни индустрии. Въпросът е доколко приоритизираме това. Доколко си приоритизираме филмовата индустрия, доколко си приоритизираме театрите, доколко искаме да направим добър маркетингов
проект, който да ни носи пари, е халтураджийски, доколко искаме да оставим нещо смислено. Аз смятам, че музеи, галерии, археологически разкопки, находки, особено в експонати, изобщо в тази сфера и за което аз нямам достатъчно информация, не съм такъв експерт, но виждам колко много ни знаят навън заради съкровищата ни, заради откритията на археолози, историци. Смятам, че това нещо също би могло да е една добра реклама, за да привлича туристи в България. И тук вече какво показваш на тези туристи? Нали, с какво ги ентертейнваш, с какво ги забавляваш? Нали, на какво културно мероприятие на английски ги водиш, т.е. на какъв филм, който може да има субтитри, може български с английски субтитри, в голямото кино, или как запълваш кината с тези туристи, как всъщност туристите са тези, които ще докарат инкъм, нали, приход. И имаме достатъчно добро знание за това как да правим филми. Имаме много добри обучени екипи. Спомена Бояна. И не само Бояна. Няма да казвам филмите, защото те си знаят всичките, нали, да не им правим излишна реклама, но ако искат да се свържат с нас, може да ни правим реклама. Но има достатъчно студия, които са построили достатъчно мини киноцентрове в България. Които, разбира се, правят реклами и филми за чужди продукции, могат да правят и български такива на световно ниво, защото нашите кадри са добре обучени. Сега въпросът е как всичките туристи да ги привлечеш да гледат българско кино. Да опитват български неща, да опитват българско розово масло, да опитват лавандулово изкушение, кисело мляко, ясно. Но въпросът е как да ги захраним с българската култура, как ние да я продадем на европейския пазар, после било той на световния. Нали? Много е хубаво да кажем, че имаме най-сетне българка номинирана за Оскар. Ами това трябваше да го развием малко, защото Мария Бакалова отвори един път към света за България. Остана в забвение. Успехите на всичките филми на късометражно и пълнометражно кино на международните пазари. Аз не чух никаква реклама по телевизията, в медиите. Виждам само това, което колеги, и то защото Фейсбук и алгоритмите работят, ми показва Фейсбук или Инстаграм, или това, защото имам достатъчно познати приятели, които споделят информация. Аз супер много се радвам за тях, защото това са български успехи. Тези български успехи е хубаво да се помаркетират хубаво. И какво опираме пак до маркетинга и бизнес частта на това, колко ние и какво съдържание на Entertainment правим. Откъде тръгнахме, до къде стигна? Куца ни маркетинговата политика. Куца ни това какви културни и лични ценности имаме, за да може да продължим напред. Всички казват, финансирането ни е проблем. Нека се насочим към копродукции. Нека на всичките маркетинги, на всичките щандове, които правим навън, се чуе, че правим такива щандове. Че на Берлинаре или на Сан Ремо или на Карлови Вари има български щанд с новите български филми, с новите български сериали. Нали? Не вярвам да отнема толкова много усилия и виждане. Просто трябва дълновидност, планиране. 3, 5 години, 10 години. Нали? Това са цели, които си поставяш. Ти имаш културна стратегия. Нещо, което аз не мога да открия на сайта на Министерството на културата. Не съм сигурна, че имаме културна стратегия. Нека проверим. Ето, казвам, мисля, че като кликнем на сайта на Министерството на културата, може би да прочетем културна стратегия на България за 10 години напред. Той някой трябва да изпълнява. Регистър. Колко независими артисти къде могат да бъдат регистрирани като независими артисти? В момента е една сложна бюрокрация от това да отидеш в агенция по вписвания, да се напишеш като свободна професия, режисьор, оператор, сценарист, актьор. Защо? Адвокатите имат адвокатска колегия. Нищо по-различно не би било това, ако институциите са така, които защитават арт сферата, филмови дейци, артисти и така нататък, не го направят нормален легит юридически орган, който да закриля артистите, кинаджиите. Ние сме хора. Има практики, просто не е толкова сложно да видиш една практика на работещи модели в Германия, в Щатите, не можем да се мерим Щатите, но нещо европейско. Сърбия.
Македония, Северна Македония. Нали? Италия. Има практики. Всяка година много се радвам откакто създадоха Центъра за съвременно изкуството по Централа, България беше домакин на един огромен международен форум, точно на среща на ATF, т.е. на Международната театрална мрежа. Ето, направихме стъпка от модерното съвременно независимо изкуство да видим какви театрални подходи правят колегите на Запад. Ето такова нещо, такива срещи, такива международни форуми. Ние можем да хостваме, така да сме домакини, за да видим практиките, да ги имплементираме, добавим, създадем, приспособим, адаптираме към нашите стратегии. Не е толкова сложно, сигурна съм в това нещо. Въпросът е на желание, подбор на кадри, подмладяване на състава. Ти го каза малко по-рано става въпрос за цели, когато тя ги има вече инструментите, почват да се... Да работи. Защото така не, че говорихме и за образование и проектът е в тая посока. Смяташ ли, че нещо трябва да се промени в... по-тясно в театъра, но по принцип в арт индустриите и хората, които излизат образовани, са достатъчно подготвени или са, защото казахме, че има растеж, той изисква някаква нова енергия, нещо да се промени, за да бъде и подхранван. Какво можеш да коментираш по тази тема? Имаш достатъчно наблюдения? Да, смятам, че театърът и изобщо обучението по изкуства не трябва да се слиза до само обучение по музика и изобразително изкуство в средното училище, а трябва допълнително към задължителната програма, която е основни познания по математика, природни науки, български литература, световна литература, култура, изкуство, религии, философия и така нататък. Тоест трябва образованието по изкуства като цяло да влезе в средното образование. Още от началото, не кажа от детската градина. И да не са сипове, нали, свободно избираеми, а изобщо кардинално образователната ни система, това с първа и втора смяна за мен е потресяващо и така пречещо мозъците и развитието на децата. Нали, никъде го няма. Трябва да си дневна смяна. От 8 до 4 знаеш, че си на училище, знаеш, че мама и тати ще те заведат, ще те вземат, защото знаем, че едно дете до 12 години трябва да има винаги придружител и така нататък. Нали? И има програма, система, както е на Запад. И аз не съм облъчена, защото съм учила в Германия или защото съм завършила немската гимназия. Просто виждаш един работещ модел, който се формира още от ранен стадий на едно дете. То знае, че трябва да учи, знае, че има един час обедна почивка, в която яде и почива, знае, че има стая за релакс, знае, че има изкуства след обед, знае, че има задължително писане на домашни и знае, че си тръгва след това. И има свободно време. Тоест, мисленето ни за запълване на свободното време на децата и не ангажирането ми, изморяването им, имам да уча, днеска съм на тренировка сутринта, ама после отивам на училище до 7, ама съм скапан. Тоест, планирането на един график, на едно дете, трябва да е от ранна детска възраст, да премине към обучението му, за да премине към развитието му на личния живот. И финансовата култура, изобщо как да се оправям в живота, нали, на общ предмет по граждански умения и компетенции, трябва да почне още от формиране от личния модел и личното образование от първи клас, за да може, когато излезе в 12 клас, да избере да ходи на EVN или да ходи на EVS, дали да ходи на доброволчески начала, дали да прави gap year, дали да отиде в един университет да смени с друг, защото не му е интересен или защото сферата на познания се сменя. Тоест да има знание, да проучва, да планира, да се развива. Тоест, като цяло, изкуствата и това, което знанието за гражданското умение, нали, за това как да се оправим в живота, трябва да дойде от средното училище. И с голяма роля на изкуството. Аз съм напълно съгласен, защото България още битува малко, че изкуствата са за маймунджелъци и са за някаква много странна малка група хора. Ако не бяха изкуствата, нямаше по толкова лесен начин да се приемат и образоват хора по игрови метод на преподаване, както прави доцент Антонита Петрова в нашия университет. Изобщо прави цялостна програма за развитие на образователен театър в училищата, работи с ученици, нашите студенти работят там на обмен. Нали? Това е идеята как можеш чрез изкуства да си добре образован, научил, да имаш интерактивно образование, така че на детето да му е интересно, да не се чувства супер преуморено, натоварено, стресирано и да не една нощна борба за оценки и въобще такава една измислена изкуствена
конкуренция, която на никой не му трябва. В живота какво ти трябва? Да завършиш, да отидеш на добра работа, да си проучиш коя ти е добрата работа и да почнеш чрез практиката да се учиш на уменията и знанията, които се случват в една работна среда. Добре, Там никой не те пита дали си завършил с 6 или с 3. А какво правиш? Доколко са ти soft skills, тези меки умения, които никъде не се преподават, освен в университета. Всъщност, да. А в една идеална ситуация, ако това го имаше в университета, каква роля би могъл да играе колеж и така нататък? Катализатор на намиране на нетворкинг контакти. Всъщност, училището те подготвя за университет от гледна точка на това как да си планираш, разпределяш времето, за да намериш сам източниците, които да прочетеш за конкретните лекции, да си вземеш изпитите. Да покриеш на един норматив от кредити и след това, дай Боже, да завършиш, да дипломираш успешно. Дипломата ти дава работна среда, т.е. университета е катализатора между висшето ти образование, средното и това да си намериш работа, т.е. да се реализираш в живота, да направиш една кариера. И всъщност контактите, които намериш в университета, са ти потенциалните работодатели. Нали, връзката между вече като си достатъчно озрял, пораснал, намерил контакти, да се реализираш в работна среда, така че да можеш да живееш добре, да имаш добра работа, нали, да си вземеш къща или кола, или каквото и там материално искат, но и да си, нали, иска обществото, но и да си реално развит човек по вертикала, т.е. с нормални компетенции, изобщо да си граждани на света. Университет е точно това място, тази връзка, този линк, преди да започнеш да се развиваш. И в нашата платформа всъщност всички сме възпитани си нов български. Аз съм ги срещнала благодарение на университета. Да, тоест аз съм видяла успешни алумни, които са се реализирали в тяхната сфера и сме решили да направим един общ проект заедно. Тоест контактите за реализация са ти точно там. Потенциалната работа, която ще намериш, че е точно в университета. Защото в университета там най-важното е да ресърчваш. Нали, освен нетворкинг, да проучваш, да пишеш, да четеш, но сам да си подбираш. Знание, дори собствено да е само как да уча, разбираш в университета. Да, абсолютно. Нали, какви източници има, каква експертиза са намерили твоите преподаватели, така че и какви експерти от практиката си видял там, в които ти водят упражненията или които ти водят конкретна лекция, за да видиш едни работещи модели и от тях да вземеш най-доброто да направиш твой работещ модел. В крайна сметка всеки иска да развие собствената си идея до някакъв момент. Нали, не иска да работи само на заплата. Иска да бъде предприемач. Всеки един предприемач е предприемач от нас. Да, така и трябва да бъде в крайна сметка. И след това идва реализацията. Не се знае, в университета може да си срещнеш и човека, с който си прекараш живота. Да, разбира се. Малко клиширане, но все пак важен въпрос, особено в контекста на креативните и културните индустрии, е въпроса за технологиите и този рязък скок, който за мен лично е нова революция технологична за изкуствения интелект. Не за друго задавам въпроса, защото той най-вероятно пред всички вече седи, е факта, че той по някакъв начин изкуственият интелект показва, че може да се намеси и в изкуството, т.е. да прави изкуство. Но да не задълбаваме тази тема, ти как виждаш участието на изкуствения интелект в това, което ти правиш, в областите около тебе, плюсовете, минусите? За мен изкуственият интелект е необходимото зло, но изкуственият интелект трябва да е наш асистент. Не може да го оставим да ни превземе. Как ще го оставим да го превземе? Със знание. Какво знание? Как да ръководим този интелект? Зад изкуственият интелект седи човешки капацитет. Тоест, пак опираме до знанието, до любопитството и до анализите. В нашите креативни индустрии изкуственият интелект, смятам, че всеки ползва конкретни тулове, за да се допитва до тях, но не ги взима, надявам се, при сърце, защото и те грешат. В нашата индустрия можеш за 30 секунди да му напишеш един промпт, някакво изречение, да ти създаде скрипт, да ти развие герой, да ти създаде видео. И сега се чудиш какво правят всичките аудиовизуални артисти, които монтират по 12 часа. Един кадър. Правят спецефекти на 30-секундно клипче, което ти избожда очите 3 седмици. Да, ама този човек или анализ, робот, не знам, изкуствен интелект, взима, анализира данни, но ти дава някаква насока. То не може да ти... не знам, тя, не може да ти даде
не могат да ти дадат точната посока, която е в главата на артиста, изпълнителя, продуцента, който е поръчал, клиента, който е поръчал конкретна реклама, клип, продукция, спектакъл, филм и така нататък. Тоест, то може да ти даде не знам, AI-а, може да ти даде AI-а, може да ти даде някаква насока, някаква примерна картинка, но защото той също ресърчва, той също проучва. Обаче, краен продукт, направен от AI, не стои легитимен. Той може да ни улеснява, примерно, това, което съм си мислила винаги, на терен вече има достатъчно приложения, софтуери, които могат да речем скриптерите да записват правилните дубли на даден филм, които са харесани на режисьора и трябва после да ги изпратят директно на монтажа. Просто с този софтуер или с тези модерни технологии, сега развити изкуствен интелект, директно избраните кадри, които вече са заснети на rough cut, т.е. на суров материал и които са одобрени от режисьора, като там са си цъкнали тикчетата на конкретни дубли, да отиде директно на монтажиста, така че монтажистът да има от конкретния ден, примерно, събран материал. Примерно, сигурно някъде вече е направено. Но пак, ако снимаме продукция или филм, ти имаш от днеска материал, от утре материал, от вчера материал, трябва да мине през човешка обработка, за да може този материал да се изфини, да се околоризира, да стане по-красив, да се оправи звука, ефекти, да се наложи звука и така нататък. Предполагам, че при всички тези софтуери може по някакъв начин да се улеснят някои от дейностите. Но не можеш да избегнеш човешкия мозък, който ще може да направи хубавата представа за секвенцията. Няма да може да направи картинката, няма да ни направи декора в студиото. Трябва да имаш някакво въображение. Този изкуствен интелект няма въображение. Той работи на база технология, данни, каквото му е подадено като промпт. Но това, който го е подал, е всъщност човека. Така че, нека го използваме предназначение. Много, особено тези всичките модулации на глас и картинки, дето може да ти излезе какво ли не в публичното пространство, още със своите лице и глас, също са много опасни. И някакси незащитени от закона. Аз не мога да осъдя този, който ми е направил смешка. Да, всъщност това е тема, която първо се развива, да има голям удар върху обектите на интелектуална собственост. Така. Изобщо се преплетаха много неща. И затова идва момента, че трябва да бъде урегулиран. Държавно урегулиран. Ти си за по-строги мерки. Аз съм за много строги мерки, защото така може да се изкриви информация. Най-ценната информация, най-ценната стока в днешно време е информацията. Няма нужда да стигаме до съдилища или до проблеми, без да е необходимо. Okay. Много ти благодаря за този разговор, за отделеното време. Аз много се надявам, че този проект ще има продължение. Имаме такива размисли и страсти и с много по-интегрирани връзки помежду ни. Много ще се радвам да участваш като тютор и ментор на млади колеги. Ще съм готова да ги приема в платформата и да работим заедно. Много благодаря и за поканата, и за хубавия разговор и така се надявам, че... Със сигурност е било полезно, тема с продължение. Ще имаме продължение. Реди. Благодаря.